Значи ето е смесената гора. Мъждрян, габър, дъб. Ето така изглежда тя. Ето това е пътечката. Ето по този начин. И ето до тук е стигнало сечището. Това е неговия край или неговото начало, в зависимост от това откъде гледаме. Ето така работят така наречената законна сеч. Може би, според повечето. Забелязвате ли на какво прилича гората? Според вас, дали тук повече могат да живеят животни или растения? Погледнете за какво става въпрос. Ето как са нафърлени клоните. И тук там е оставено по едно-две дървета, колкото да правят с короните си някаква сянка. Така, продължаваме нататък. Тук още не е толкова зле. Там много ясно се личи, че имало някога гора. И това сечище тук, което го виждате, е станало след потопа. Ето тази хубава гора, през която минахме, я чака нещо подобно. Ако не ги спрем сега. Това да не биде пак от тези квоти, където казаха? Да, ето, погледнете от 5 дървета. 5 ли са, 6 ли са дънерите? От 5 дънера са оставили един. Ето, погледнете. Да, напротив, повечето органи казват, че това било законна сеч. Аз за това ги поканихме да дойдат тук днес, дано да дойдат, за да ни кажат наистина ли точно това е законната или просто тук са имали някакво разрешение и покрай това разрешение те са разширили в пъти в повече и са изнесли в пъти повече и кубици и са унищожили тук гората. Тази гора, от тук ще изникнат само издънки и храсти и ние ще видим точно такава гора на връщане, похода оттам ще мини, за да сравните какво ще стане тук след 5 години. Ето това са им техните отпадъци. Даже не си събират и бокуците. Носят ги пълни, а празни не ги връщат. Да, могат да ги донесат пълни, но празни им тежат. Ето това беше една съвсем малка пътечка, а те са направили цял път. Ето как са нахвърлени тези клони, които виждате го дерето колко е близо, нали? Всички виждате ли дерето колко е близо? От другата страна е същото. Да, ние там отиваме. Там отиваме, не, там отиваме. От другата страна отиваме. Малко преди Нова година. Да знаете. Ето какви са остатъците, следите от така наречените горски пътища. Погледнете как са захвърлени дърветата. На ръба на дерето. Да. Ето това дърво е отрязано, но не е взето. Защо тогава изобщо е рязано? Има и по-големи. Много е където не трябва. А ето тук само дънери. Ама тия клони така ли трябва да ги оставят? Еми това е въпроса. Наистина ли така трябва? И ние за това ги поканихме тук да дойдат с нас и да ни обяснят. Ако това... Ами и медиите в момента ги няма. Долу поне дойдоха 2. Всички са поканени писменно. А пък институциите с входящ номер са поканени и лично. Ето погледнете, елате да видите тук до дерето какво безобразие. Какво е безобразието просто? Ще трябва сега да се молят да няма дъжд в момента. Значи
Ето защо тук очаквайте през следващия дъжд. Ето нарязани дървета. Ето го долу деренцето. Захвърляне по най-безобразен начин. Ето здрави дървета. Основно всичко са здрави дървета, идеални за износ.